Ай, сото. Не, рано, много съм мърсена с колата ми. Тебе си не виждаш. Нямаме рано. И аз търся, трябва ми за радиото ми трябва, но няма. За радиото? Ами за радиото мисля, че стават те с малките дето и, нали? The Bluetooth device is ready to pair. Ай, газа да се. Мерси. Няма нищо.